aos contos de pouco. Имах такава обувка на Зара, същата, ще да се взема тази. Маргарита? По диагонал, защото съм водолей и си имам собствено мнение по въпроса абсолютно. Така трябва да е. Не мога да ли се... Тебе ли ръсна? Запращам на дядо ти да вечерите там и по-хапаме. Той в едно упаковка 3-4 сухарчета. Аз съм на той, ако съм по-добре. Отиваме да търсим сградата, която е с една огромна червена панделка, защото искаме да се направя снимка там много. Ние наидване... Наидване я видяхме. Сега обаче трябва да намерим отново. Но преди това май ще купуваме сувенири. Какво? Малка чиника. Е тази. Първата. Току-що пуснаха куче от Ерме или Ермес, не съм сигурна. Едало. Да си довършаме салта, но в Варна и като цяло в България, не само във Варна, в магазин като Айко и Метро и тем подобно. На места, които са като ресторанти, където имат такива подоградини, не пускат кучета, но в Ермес пускат кучетата, няма проблеми. Нищо тръгна с пейката. Ага, нищо. Баба ти стоя на пейката. Баба ти... €40. Не ли знаеш какво искам доста отдавна? Какво? Пушно вече. Пушни мечета. Абе, дърта кобила.
Дайте на Лена. Кажи, какво е това? Спонж for maker. Чакай да снимам с това чудо на природата, я пак. Спонж for maker. Идваш в Виена, влизаш в Дъглас и започваш. Е, там е една мийка, измиваш се ръцете и очите и почваш да се гримираш. Всичко е безплатно. Може да се червисаш, може да сториш вежди, мигли, очи, всичко. Това тук е водичка, тече минуса, малко е студенко, обаче как пия дрено вино и всичко е наред. И чакаме на опашка за митици. Кучето има по-скъпо яки от мен. Ти Монклер. Ох, милото много му е дискомфортно. И двете кокошки. Още нещо да кажеш? Не можеш ли да... Бизнес клас. Да. При самолета преди са червеса не трябва да кацаме. Готова ли се? Може да продължаваме? Да, вече може да кацаме.